Безплатни ваучери за индивидуално посещение на туристически обекти ще получават граждани, дарили безвъзмезно кръв в Бургас. Нова инициатива. Каква е целта? Да се насърчи безвъзмезното кръводаряване, особено в активния летен сезон, когато населението в града и в региона се увеличава чувствително заради големия туристически поток. Още ще ни разкаже сега Цеца Алексова. Добро утро! Здравей, Цеци! Здравейте от отделението по трансфузионна хематология в УМБАЛ Бургас. До мен е вносителя на предложението, заместник директора на лечебното заведение, доктор Светослав Тодоров, който е общински съветник. Доктор Тодоров, кое ви мотивира да направите това предложение, което е интересно, че е било прието абсолютно единодушно във вторник от всички ваши колеги? Добро утро. Бих могъл да споделя, че като активен неврохирург ежедневно се сблъскам с необходимостта от кръвопреливане и съответно липсата на кръв и кръвни продукти. Това беше една малка част от нещата, които бях решил да направя. Щастлив съм, че се прие абсолютно единодушно решението. Щастлив съм, че имаме подкрепата на община Бургас и то вече е факт. Така че всеки, който кръводари, ще може да се възползва от този жест към кръводарителите. Радовеста Стюарт от община Бургас, от информационния туристически център е тук. Госпожо Стюарт, кажете ни, по какъв начин тези безвъзмездни кръводарители ще могат да получат ваучери, за кои обекти и от кога най-важното? Да започнем от кога. След 30 юни всеки кръводарил ще има право да получи своя ваучер за посещение на един от нашите общински туристически обекти. А това са Аквекалиде, СПА центъра и посещение на остров Света Анастасия, както и на културно-туристически обект Ченгенескеле. За там ваучера покрива пътя с корабче. Много е хубаво да кажем, че тези кръводарители получават един добър стимул от община Бургас и той касае най-вече туризма, тъй като туризма е длъжник на здравеопазването. Знаете, в област Бургас нараства до 3 пъти населението, естествено нуждата от кръв. Доктор Людмила Желязкова е директор на отделението по трансфузионна хематология. Доктор Желязкова, кажете ми, неведнъж сме говорили за необходимостта от кръвен център, за проблемите, които ежедневно изпитвате тук. Вие захранвате всички лечебни заведения на територията на Бургаска област, голяма част от тях, които извършват и оперативна дейност. 10 са лечебните заведения с мащабна оперативна дейност, 19 са всичките на територията на нашата област. Ние за сега успяваме да се грижим за абсолютно всички пациенти, независимо в кое лечебно заведение се намират те. През летния сезон обаче какво се случва, когато има голямо струпване на български, на чужди туристи тук по нашето море? През летния сезон, естествено, движението е по-интензивно, пътно-транспортните произшествия са повече, населението на Бургас се покачва няколко пъти, съответно всички видове инциденти, а и обикновените, обичайните заболявания се покачват и тогава нуждата от кръв и кръвни съставки нараства съответно. Преди време говорихме за евентуално бъдещо строителство на кръвен център, защото в момента всичката кръв, която в момента даряват донорите, отива за обработка в Стара Загора. Има едно забавене. Докъде стигна това? Стигна до политиците, до Министерство на здравеопазването в София. Решението вече е в техни ръце. Очакваме го то да бъде факт. Доктор Тодоров, вие имате ли информация като заместник директор на УМБАЛ Бургас, кога може да започне изграждането на този кръвен център, който е така необходим за цяла Югоизточна България? Конкретен срок не мога да споделя, но наистина очакваме това да се случи скоро, необходим е и дано да е час по-скоро. Случва ли се да имаме пациенти, които да не можете да захраните с кръв в отделенията заради това забавяне? Конкретни пациенти, за които въобще нищо не можем да направим, няма, но значително забавяме доставката на кръв към тях. Както разбрахте, проблемите на отделението по трансфузионна хематология в Бургас си продължават, но пък добрата новина е, че всеки доброволно дарил кръв тук след дата 30 юни ще получи ваучер за безплатно посещение на един от трите най-атрактивни туристически обекти на територията на Бургас. Благодарим ти, Цеца Алексова, на живо.